Това не е просто Мерцедес, а конкурент на почти всяко Порше, въпреки че е на толкова години. SL 55 AMG, 5.5 компресор, 500 коня. Уникална черна визия с черно без хром, Night пакет, оригинални 20 AMG джанти с гуми, огромни AMG спирачки, и това познаваме дали е истинско AMG или не. Кабриолет, най-якото за лятото. Може да се возите с приятелката си, да излезете по завойчета, малко да си направите кеф, защото все пак 500 коня, брутален Мерцедес с брутална генерация, която звучи ето така. Отвътре, екстрите, всичко възможно. Черен салон от естествена кожа, AMG седалки, разбира се, дизайнът е по-различен от на обикновения SL. Карбон навсякъде, навигация, държачки за чаши, климатроник, подгрев, обдухване на двете седалки, електрически седалки с памет, масаж, надуване, седалките ви държат в завоя, за да не се лашкат. Мултиволан, парктроник, колата се повдига и е на ABC окачване, което може да се втвърдява, за да ни я прави още по-прилепнала за пътя. Всички коли от Автопремиер идват с 6 месеца гаранция или 6000 км. 100% реални и доказуеми километри. А цената на това брутално бижу може да видите в мобиле, като напишете Автопремиер или да дойдете на място на околовръстен път в Суходол.